Ако не бяха безбройните пропуски на домакините, резултатът би бил доста по-изразителен. Двубоят започна успорвано и интересно. Сега може би ще последва центрирането. Да! Янев! Удар на Янев! Великолепно спасяване на Ивайло Иваников. Все пак Емил Григоров към Велизар Димитров. Оставя Герасим Заков. Удар на Заков! Може би ще центрира. Сакалиев! Удар на Сакалиев с глава. Блестящо отново Иваников. Все пак забавник връща към Велизар Димитров. Удар! И 2-0 в крайна сметка. Христо Янев. Христо Янев успя да се разпише най-накрая след тези карамболи, които станаха пред вратата на Белаца. Първо ударът на Стойко Сакалиев беше блестящо спасен от Ивайло Иваников. След това Велизар Димитров не можа да се разпише, но в крайна сметка Христо Янев с второто си попадение в срещата прави резултата 2-0 в полза на червените. Григоров, 3 минути ще бъде продължението на тази среща. Сега Емил Григоров се пробва да прехвърли вратаря. Топката удря на плечната града. Все пак продължава атаката на ЦСКА. Герасим Заков. Не можа Герасим Заков. Непростим пропуск.